самата икона символизира Исус Христос, че никой не е отрипнат, затова самия крак е така направен, че всички хора на тази планета са приети при Господ. Направена от кристално стъкло и отзад е залята с емалгама от сребро. Има опити на подобни икони, но те няма нищо общо като орнамент, орнаментика и като направа и като технология. Може би единствената и в света, доколкото аз знам. Да, като ученик в Софийска Духовна семинария сънувал съм Света Богородица в храма, която излиза от иконостаса, идва при мен и ми казва, че ще напусна временно семинарията, ще 10 години ще да завърша. Това, което тя каза, и точно така стана. Затова много тачен Света Богородица. И тук, когато казаха, че има едно семейство, което да подари една икона чудотворна, приемах я с голяма радост и се почувствах веднага в храма тук, откакто тя е тук, хората я целуват, покланят се и остават много удовлетворени от нейния образ, от нейното изображение и всичко това, което краси нашия храм, което ще остане тук завинаги, докато свет съществува. Дарую, что я на воскресенье.